Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дали го са, добър вечер. Благодаря, че сме заедно. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Европейската комисия понижи в есенната си прогноза годишният български ръст на 3,5%. Това е под прогнозата, която даде българското финансово министерство. То говореше за 3,6%, а през пролета дори беше още по-оптимистично финансовото министерство с близо 4%, 3,9%. Финансовият министър Горанов е явно подразнен от критиките, че в бюджет 2019 не се плануват параметри за промените в икономиката и в обществото. Горанов заяви в Народното събрание, че реформи чрез бюджета не се прокарват самоцелно. Той допълни, че който казва реформи, трябва да уточни какви. Може, може, отговориха от Института за пазарна икономика, който днес представя алтернативен бюджет с ниски данъци и реформи, при това с фокус върху толкова болната тема здравеопазване. Актуално, господин Богданов, защо е това понижаване на ръста на брутния вътрешен продукт на годишна база? Мисля, че комисията и министерство всъщност бяха заложили 2018 да е много силна и после да има забавяне 2019-2020. Сега изглежда по-скоро прогнозата е, че тази година ще е пак горе-долу като 2017, но пък до година ще е малко по-добра и после пак ще тръгне надолу. Нали, това са разни промени в рамките на 2-3 десети. Няма някаква кардинална промяна на хоризонта. Всъщност ще видим, може би, след 2-3 години окончателните данни, кой е бил точно прав. И което е по-важно, може би, какво има на хоризонта от гледна точка на смяната на икономическия цикъл? Разбира се, всъщност всички тези прогнози се правят при някакво такова запазване на това, което е в момента. Ако дойде сериозен външен шок, цялата картина се променя. Мой гост е икономистът Лъчезар Богданов, който също участва в днешното обсъждане на Института за пазарна икономика за алтернативния бюджет. Има много примери за неизвършени реформи, като говорим за реформи. Днес ръководството на БДЖ, начало с почти вечния Владимир Владимиров, подаде оставка. Това оттегляне, както ще говоря утре в денят с Християн Кръстев, бившия директор на железниците, това оттегляне вероятно има много общо с пълния одит, който новият транспортен министър Росен Желязков назначи в БДЖ. И за да е пълна картината, Еврокомисията съобщи, че съди България заради пропуски в безопасността на железопътния транспорт в страната. За всичко това утре, а днес ви предлагам още анализи по темата за цената на горивата, която тези дни, знаете, предизвиква гняв и дискусии на експерти едновременно в България и във Франция. Но българският пейзаж е твърде различен, след като знаете в началото на лятото двете иначе противопоставящи се партии ГЕРБ и БСП с любезното съдействие на ДПС приеха лобистския закон, който под предлог за борба с сивия сектор изхвърля малките търговци на горива. Това стана въпреки техните протести. Много любопитно е, че вчера от Българската газова и петролна асоциация, която знаете обединява големите играчи на пазара, те от асоциацията коментираха, че акцизите и мерките срещу сивия сектор били вдигнали цените. Какво отговарят на всичко това от Националното сдружение на търговците и на превозвачите на горива и какъв е техният коментар за проблема с цените, ще чуете след малко от Димко Александров от сдружението. Винаги спортът присъства в денят, когато става въпрос за много пари. След разкритията на Футбол Лигс, че няколко отбора в Европа имат идея да създадат нова европейска суперлига, днес шефът на FIFA Инфантино предупреди, че играч, който играе в новата лига, ще бъде автоматично лишен от възможността да участва във всички други футболни първенства. А идеята на няколко от балканските лидери по време на срещата им в Ексиноград за общо кандидатстване на района за домакинство на световното първенство по футбол се възприема по-скоро като добро пожелание и начин за подобряване на самочувствието на географския район, който в дипломацията създаде отрицателния етикет, знаете, балканизация. Химера ли е, господин Ефремов, балкански мундиал? Категорично. 100% това, химера, мираж, както иска да го наречете, но е неосъществим. Още повече, тук на Балканите последния пример беше с Олимпийските игри, които почти разтърсиха еврозоната. Да, то е, не е много удобно в присъствието на такъв експерт, седящ до мене, но това домакинство на Олимпийските игри на гръцката столица допринесе за икономическото им положение в последствие. И за малко да бутне еврозоната. Мой гост е Ефрем Ефремов, заместник декан на факултета по журналистика и член на Асоциацията на спортните журналисти.
Както всеки четвъртък е време за рубриката Книгите, която подготвям с книжарници Хеликон и заедно с Люси Еленкова. Следим промяната в трите вида класации на читателски интерес за художествена, нехудожествена и тин литература. Освен това, говорим за новото пълно издание на известната 100 години самота на Маркес. Затова с Люси Еленкова. Две думи за времето сега. През нощта и утре сутринта в равнините и в низините ще има ниска слоеста облачност или мъгла. Около обяд облачността ще се разкъса и ще бъде слънчево, с изключение на източна България. Минималните температури тази нощ между 1 и 6 градуса, по-високи по морския бряг. Максималните утре ще бъдат между 13 и 18 градуса. А ето сега и на живо състоянието на чистотата на въздуха в София от сайта airsofia.info. Заради това, което виждат, днес екоминистърът Нено Димов и кметицата Йорданка Фандукова получиха, както искате да го наречете, честитка, хабер, предупреждение от Брюксел. И така, Европейската комисия предупреди България, че не е изпълнила решението на Съда на Европейския съюз за качеството на въздуха. Ако си спомнете, преди година и половина съдът постанови, че страната не спазва изискванията за допустимите концентрации на фини прахови частици във въздуха, като не е сведена до минимум продължителността на замърсяванията. Освен това, това е важно да бъде отбелязано, комисията изразява безпокойство от бавния темп на промените и от липсата на координиран подход между органите за опазване на околната среда и другите органи на национално и местно равнище. Преди да започнем с разговорите в студиото, ето продължение на две теми от вчера. Президентът Доналд Тръмп едва изчака пресконференцията с нощи след междинните избори и направи две много показателни неща. Първо, Белият дом анулира временно за сега акредитацията на журналист от CNN, който искаше да зададе допълнителен въпрос на президента. Но това е нищо в сравнение с факта, че само с един твит Тръмп съобщи за уволнението на главния прокурор на Съединените щати и министър на правосъдието. Причината за това знаково отстраняване е, че Джеф Сешънс не искаше да възпрепятства разследването на специалния прокурор Мълър за руската връзка в предизборната кампания на Тръмп. Както се казва, няма нужда от коментар. Явно това е достатъчно болна тема за президента, който умишлено е изчакал кампанията за междинните избори да завърши и тогава да нанесе този удар. По повод на тази новина във Фейсбук Трайчо Трайков написа: след междинните избори в Съединените щати залозите се вдигнаха, а с пресконференцията си Тръмп ги изстреля в облаците. Но когато се разбра и че по-рано днес е уволнил правосъдния министър и главен прокурор Сешънс и при какви обстоятелства, залозите изхвърчаха в стратосферата, пише Трайчо Трайков. Съдбата на Мълър и разследването му за руската връзка, както и действията на неговото, на новото мнозинство в Конгреса, скоро ще ни подскажат колко силно трябва да стискаме палци за близкото бъдеще на демократичния свят, пише Трайчо Трайков в Фейсбук. И накрая, вчера ви казах, че вероятно е въпрос на часове премиерата на сгъваемия смартфон. Така и стана. Вижте, Samsung беше притиснат от китайската фирма Roy All, която представи гъвкавия си екран, и затова с нощи южнокорейският IT-гигант на конференцията на разработчиците показа дълго очакваният сгъваем модел. Нищо не се съобщава кога и на каква цена ще бъде пуснат на пазара, но е важно да се отбележи, че виждате, светлината по време на представянето беше намалена, за да не се виждат добре подробностите, като например дебелината при сгънат формат на този нов смартфон.